Скъпи гости, дойде времето да дадем старт на това прекрасно сватбено тържество. Казвам старт, защото виждам, че тези прекрасни малки момиченца тук наистина са дали старт на сватбеното тържество още преди няколко часа. Виждам едно момиченце в бяло тук, която за наша, по-точно за моя така радост и едновременно приятна изненада е сестрата на младоженката. Малко по-късно ще стане въпрос за нея. Сега, първо, нека наистина подкрепим младоженците, след като преди броени минути бяхме свидетели на подписване на гражданският им брак. Те осъзнаха, аз говорих с тях, те осъзнаха, че са младото семейство Ирена и Пламен Дойчинови.